И така, 5 серии по 15. Между другото, тук е много смешно във фитнеса, защото има някои хора, които дигат някакви страшни тежести, дигат по някъде 70, 80, 90 кила и се чуват случаите, такива членове. Сложи по-малко, бе, човек, така, кротко па, не, мускули трябва да имаме. Като отиваме на дискотека, като застанеш така, не можеш да влезеш през водата и после така влизаш. Тук това вече го поступихме малко. Това е по-важно. Като дигат мадами, така ли охка, това не може да стане. Ето много лекичко, така няма да е такова. То няма да се вижда колко килограма дига майта. Хубаво нещо е фитнеса. Първо се чувстваш много добре. После спиш много хубаво. И въобще правиш всичко много хубаво. Няма да казвам кое е всичко. Той. Това е английски, какво да правиш? Ще напомпаме бицепсите яко. Първо ще направим една разгряваща серия с двете ръце. Служи една плочка повече. Давай. 4 серии, давай. Фащай. Мускула тръскава, човек. 3. Още 2. Нямаш травми в раменете. Не знам, имам, тук не си вадих ръката. Да ти направи ли една? Да ми помогнеш. Не, нека да носим двама, заедно. После е много тежък. Така, изпълни си ръцете нагоре. 5. Какво да броиш нещо? Абе, аз броя, ако за мен са 15, значи са 15. Твоето броене не важи. 4. 5. Значи, че се базикаш с мен. Прави ти масаж, означава, че трябва да направиш следващата серия повече повторения. Разпуснат малко раменете, защото после се сковеш, няма да може да си изпълняваш своите актьорски умения, които постоянно ги тренираш и в фитнес залата, което аз не одобрявам. Това уред прилича по-скоро на те кранистите или не такива верижните трактори, дето сменят така, нали. Такова и дига греблото. Газ и... Сега ще го дигне, ще го изсипе в самосвала. Айде, моля ти се, давай по-сериозно. Това е положението, Виж какво въздействие има масажа. Като пиеш повече вода, едно, че изхвърляш токсините, друго, че гориш от мазнините. Но да се затопли от тялото, това е свързано с разход на калории. Се си намериш някъде играчка, бе. Рамото тук не те ли боли? Тук. А тук боли ли те? Тук не. Не. Ти си го нямаш тецепси. Мускулатурата е като бронежилетка, какво да го кажем. В смисъл, от всякъде всичко стегнато и падаш, няма травма. Аз имам друга бронежилетка. Каква друга бронежилетка имаш? Топише. Тази бронежилетка не помага, само вреди. Не помага, като паднеш леко-меко. Леко-меко и рамото отива на кино. Лактите навътре, китките навън. Лактите навътре, китките навън. Дзън. Събери лактите. Аз ги събирам, а ти ми охваш нещо.